Здравейте, приятели! Казвам се Красимира Трифонова и в днешното видео ще ви дам 3 топ съвета как да имате успех сред жените. Има 3 много важни правила, които смятам, че когато синтезирам в това видео, ще бъдат много полезни на по-голямата част от мъжете. Опитайте се да запомните тези 3 неща и наистина ще видите, че ще бъдете по-успешни с жените. Първото много важно нещо, което винаги съм казвала и в много предишни мои видеа, най-важното е вие да бъдете уверен в себе си. Повечето мъже си мислят, че уверени са само звездите, известните, богатите мъже и така нататък, но истината е, че това изобщо не е така. Всеки има увереност в себе си до някаква степен. Въпросът е да развиете тази увереност. Да бъдете уверен означава да се чувствате удобно в кожата си, да се чувствате добре, такъв какъвто сте. Така че много важно е да бъдете истински, да бъдете автентични с жените, да не се правите на такъв какъвто не се, защото те са много интуитивни и веднага ще усетят дали се чувствате добре в кожата си, дали сте уверен наистина дълбоко в себе си или не. Съответно, увереността прави веднага много силно, хубаво впечатление и по този начин определено изглеждате по-атрактивен в нейните очи. Следващото много важно правило, знаете, че всяка една жена иска да се чувства добре и сигурна в присъствието на даден мъж. Това звучи включително и при едно запознанство, при една първа среща с мъж. За мъжете много важно е жената да ги привлече, да изглежда добре, а по този начин стартират нещата, но при жената е много важно тя да се почувства добре в присъствието на този мъж. Има мъже, които по този начин се запознават с жените, че стават много бързо скучни и досадни и жената се чувства неудобно и се чуди как да се измъкне от този разговор и от тази ситуация. Не допускайте това нещо. Другата често срещана грешка е, че мъжете се запознават по такъв начин с жените, че създават в нея някакво усещане за опасно, за нещо странно. Ако вие предизвикате някакъв страх в нея, сега какъв е този, защо ми каза това, има нещо странно в него, жената веднага, както казах, жените сме много интуитивни, ще усети, че нещо не е наред. Ако създадете също това усещане в нея, тя наистина няма да има желание да продължи разговора с вас. Важно е да я накарате да се чувства добре и комфортно във вашето присъствие. Един много лесен начин е, когато бъдете забавен, ако по някакъв начин успеете да я разсмеете, това веднага ще я накара да се почувства много добре във ваше присъствие и ако вече тя има това чувство на лице във ваше присъствие, то тогава нещата ще тръгнат в една хубава насока за вас. И третото много важно нещо, много мъже ще кажат, че това не е така, но това е така. Да, външният вид и как представяте себе си има значение, така че аз винаги казвам, че освен увереността, освен тази финансова стабилност, която повечето мъже си мислят, че е най-важното нещо и ако имат нея нищо друго няма значение, бих казала, че всичко има значение за една истинска жена, която знае какъв мъж иска. Така че грижете се за външния си вид, спортувайте, ако все още не сте, намерете вашия спорт или фитнес, който да посетите. Бъдете винаги чисти, спретнати, изглеждайте добре. Не е казано, че трябва да сте облечени по последен писък на модата. Носете такива дрехи, които наистина ви отиват, които са подходящи и за вашата възраст, които наистина разкриват това, кой сте вие. И наистина това прави силно и добро впечатление, когато един мъж има уверен език на тялото, когато е добре облечен, когато си личи, че е поддържан и го е грижа за самия него. Няма как да не направи добро впечатление във всяка една ситуация, включително и при запознанство с жена. Надявам се да намерите това видео за полезно. Ако това е така, споделете го и на вашата Facebook страница, за да достигне то до повече мъже. За други подобни видеа последвайте ме на официалната ми Facebook страница Красимира Трифонова Коуч. Там на месенджер може да си запазите и час за индивидуална онлайн консултация с мен. А за тези от вас, които все още търсят подходящата партньорка, горещо препоръчвам да преминете през дълбоката трансформация на моят онлайн курс "Как да намерим подходящата за нас партньорка", който може да откриете на официалният ми сайт krasимiratrifonova.com.